Уважаеми зрители, добър вечер. Чест е за мен и, както се казва, нямам търпение да представя госта ни в тази вечерното издание на Цената на мълчанието, а той е генерал Димитър Шивиков. Една личност, за която едва ли има българин, който да не е чувал в каква посока и за какво. Както се казва, живеем в бурни времена, дори според някои хора определени като време разделно, в което всеки един българин изглежда в очите на своя сънародник, бил той родолюбец или патриот, по различен начин. Така че за мен е така огромна чест да представя госта си, генерал Димитър Шивиков. Генерал Шивиков, добре дошъл в Цената на мълчанието. Добре заварили. За мен е чест да бъда гост във вашето предаване и да бъда гост чрез вашата телевизия и на вашите хиляди почитатели. Още повече, че вие сте, както се казва, наш човек. Пловдивски кадър и цяло така. Ако трябва някой да се гордее с генерал Шивиков, то това е Пловдив и Пловдивска област. Айде, ще караме всички така малки населени места около града ни. Естествено, че най-много би трябвало да се гордее моето родно място. Село Куртово Конари, което е съвсем близо до областния център. Иначе голяма част от съзнателния ми живот премина тук в Пловдив до 2006 година. Служи в поделението, което до 90-та година беше на Братската могила. 90-та година се премести на Гладно поле или бившия булевард Лиляна Димитрова. Те наречените специални сили. И достигнах до нивото заместник командир на това поделение. Две мисии, едната в Ирак и едната в Афганистан. Искате ли да си върнем така? Първата е 2005 година. 2004 ноември месец до май месец 2005 и 5 години по-късно, 2010 година, бях в Афганистан. Не знам дали ще представлява интерес на вашата аудитория. Сега, иначе примерно, с удоволствие няма никакъв проблем. Тъй като около вашето име постоянно се спекулира, манипулира, излиза разнопосочна информация в медиите. И аз за това казах, чест е за мен, защото, както се казва, сега имаме открита линия и всеки, кой каквото го интересува от вашата биография в личи план, разбира се, няма какво да криете от българския народ. Аз никога през живота си нищо не съм крил и с удоволствие бих отговарял на каквито и да е въпроси. Знаете ли, аз примерно много така интересно ми стана днес, когато четях така вашето израстване в кариерата. Направи впечатление един параклис, който сте изградили във втората мисия в Ирак, когато от един фургон сте го направили, сте го ситуирали в параклис. И това е първия, може би, дори така, не знам кой колега беше написал стати, казва, може би е първия православен храм на територията на тази обетована земя. Аз лично, тук малко допълнение и конкретика. Да, по моя идея беше построен този параклис на територията на база ЕКО в град Дивания, където беше дислоциран нашия контингент, нашия батальон. Използвахме един от фургоните, които бяха пригодени както за канцелария и за офиси, така и за спални помещения на офицерския състав. Пригодихме го, използвахме притискателния диск на съединителите на зиловите, защото бяхме с такава техника на въоръжение. Гилзи от патрони автомат Калашников, картечница Калашников, покойният пловдивски митрополит дядо Арсений. Той присъства на нашето изпращане 2004 година в гарнизон Карлово и ни подари икони и църковна утвар, тъй като в контингента имахме един колега, офицер, който е завършил Пловдивската духовна семинария и Офицер, да, средното образование, завършил духовната семинария в Пловдив. Той е от град Пловдив, Иван Запрянов се казва, все още служи в българската армия. Полковник, предполагам вече? Не, мисля, че подполковник. Не сме се чували и виждали от доста време. А пък Великотърновският митрополит дядо Григорий, който отговаря по линия на православната църква за връзка с армията, той му беше дал авторизация, да използвам тази дума, не знам по църковен как се казва,
по време на християнски празници да отслужва под някаква форма литургия и той за Богоявление, когато бяхме, нали, извърши водосвет на знамето и там... Подполковник Иван Запрянов. Той тогава беше... Влизаше в ролята на местния отец. Може и така да се каже, да. Кога влизаха войниците в този импровизиран параклис? По време на празници? Параклиса го нарекохме свети Иван Рилски, чудотворец, спасителят и закрилника на България. Беше денонощно отворен и всеки един от нас, когато изпитваше вътрешна потребност, можеше и влизаха колегите. Основно влизаха преди изпълнението на задачите, т.е. когато се излиза извън базата и са, нали, вече сме в активна, динамична бойна среда, а някои влизаха и след като се прибере от изпълнението на дадената задача, може би да благодари на Господ или закрилника. Всеки един от нас има закрилник, че го е спасил в това трудно време, нали, да отправи своята вътрешна молитва. Включително полския контингент, ние бяхме част от многонационалната дивизия под полско командване, те имаха свещеник, католически свещеник, той идваше и служеше служба. В нашия параклис, св. Иван Рилски. Командира, коменданта на базата, бяхме посетени по време на ротацията от министъра на отбраната, тогава Николай Свинаров и началника по този период на генералния щаб, генерал Колев също, посетиха параклиса и запалиха свещ. По-късно и в Афганистан направихме параклис. Явно не сте стигнали до тази информация. Това сега е и в Афганистан направихме параклис, а и това по моя инициатива вече на територията на България в района на 68-ма бригада имаме параклис построен и в района на 61-ма бригада в Карлово. Там също има построен параклис. Каква е? Полевския митрополит дядо Николай присъства на освещаването и на първа копка и на освещаването, за което съм благодарен. И може би това беше най-бързо построен параклис в Карловската бригада, абсолютно с доброволни дарения, доброволен труд за по-малко от 3 месеца и го кръстихме свети имена. Интересували ли сте се каква е съдбата на тези параклиси към днешна дата? Какво стана с тези параклиси? Значи, тези, които са тук на територията в България, в град Пловдив и в Карлово, се съществуват. В Афганистан. Не, там в Афганистан, тъй като база ЕКО, в която бяхме разположени, той изобщо многонационалния контингент се изтегли. Колегите, които бяха след нас, прибраха тези неща, но къде са, не могат. Не съществуват вече на територия, защото ги няма тези бази. Се закриха. Как си каза, не знам дали сте съгласни да влезна в личното ви пространство, но връщате се, получавате орден, получавате втори, трети. Колко ордена имате между другото? Броили ли сте ги? Те са ми дали ордени за участие в мисиите. Първа, втора, трета, четвърта степен имам за вярна служба под знамената. Имам там сега... Да, завършвате Американска военна академия, генералска академия? За НАТО годишна от НАТО с орден съм награден. Да, 2012 юни месец завърших генерал-щабната академия или колежа на сухопътните войски на армията на САЩ. В Съединените американски щати. Покривайки американските критерии за... Да, той е генерал... Добре, връщате си в България. Произвеждат ви в чин бригаден генерал. И ме назначават за командир назначават... на 61-ва бригада. 61-ва Стрямска бригада. След 2015 идва предложение да вземете поста в ръководен пост в Брюксел, в ръководството на армията на НАТО в Брюксел. Военен щаб на НАТО. И два дни преди да замените, започва да ви се случват едни неща в живота, които идват от свиши. Да. За които... Беше прекъсната кариерата. След 30 години кариера... Аз използвам милиционерски способи и похвати. С полицейски? Службите. Милиционерски, не полицейски. Извинаш. Полицейските похвати има все пак някаква рутина, някаква човечност, предвидимост. Това са милиционерски похвати. Мръснишки номера. Мръснишки номера. ДАНС решава, че някой българ е. Бившето ВКР, военна полиция, военна прокуратура. Министър-председател на България е... Е господин Борисов. А Петко Сертов ли е по това време директора на ДАНС? Нямам вече спомен. Не ме интересуват тези хора. Господ ще си ги накажа аз. Да, но те така правят и... Те влизат в живота ви. И то по един брутален начин. Те ми объркаха живота. Не, че ми влизат в живота. Всеки един човек му
нали, случай като мой, му обръща на 180 градуса. И какво става сега, генерал Шевиков? Първо обвинение, падат всички обвинения. Второ обвинение, трето обвинение. Дела. Трябва ли да казваме на уважаеми зрители, едното от обвиненията на военното разузнаване, че имате 4 или 5 кокошки в поделението. Едното е поделението, които вие ви се налага да обяснявате, че не са ваши, те са там на поделението. Кокошки, които си пасат свободно пуснати на територията. Вижте ви сега, господин Апостолов, как някакси принизяваме темата на разговор, не че имам нещо към вас, поради факта, че господин Васил Крумов-Бошков, където непрекъснато в тъй наречените проправителствени медии, аз не се страхувам да ги говоря нещата, непрекъснато повтарят Васил Бошков с 19 обвинения. Вижте, що е цвет и замирисане пред моя пред случай. Аз имам 50 и няколко обвинения имах. 50 и няколко обвинения? Да, събрани в 3 съдебни процеса бяха. И те, когато тръгнат да се вземат тези служби, те те обръщат с хастара навън. Сега, които са служили в армията, 2015-та, два дни преди да замените за Брюксел, те ви отнемат най-напред правомощите да ползвате конфиденциална информация. Какво означава това? Не, най-напред ме направиха обвиняем. Обвиняем за това, че вдигате шум в блока и оказва се, че никой от съседите ви не е подал подобна молба. Това е здранцето, което... Това е, както казвате, милиционерщината влиза в действие. Да, милиционерщината. Просто толкова скълъпени са шито бели конци. Правят ме обвиняем. Пристигат, даже са имали готовност, защото последствие научавам колегите, които все още са на служба, не искам да спомена имена, за да ни навреда. Но тогава пристига една прокурорка в бригадата, ескортирана от тежко въоръжение колеги военни полицаи. Аз се очудих първо момент. Тя даже спира, нали, защото ми се обаждат от КП-то, че... Вие сте командир в това време командир на поделението. Обаждат ми се, че две коли, едната на военна полиция, влизат и им казах, изпълнете си процедурите, да видят кои са, що са и да ги допуснат, съответно да влязат. През това време аз слизам долу през сградата, да ги посрещна, нали, нормално е, без да очаквам кои са. И те, колегите военни полицаи, подминаха, вежливо отдадоха чест. Тази девойка беше с униформа, нали, тогава капитан, сега мисля, че израсна в кариерата до подполковник стига. А, няма как да не израсна. 100%. Тя израсна и приместиха в специализирана прокуратура даже. Там върше. Влиза и ме подминава и аз се обръщам и казвам, госпожо, вика, коя сте и къде отива? И тя вика, ми търса генерал Шевиков. Викам, това съм аз. Да. Тя, добре, аз идвам при вас, водете ме в канцеларията. Както и да, а тук е една малка отметка и допълнение. 15 минути преди това, пък чисто случайно бригадата дойде, вече покойният генерал Боцев, лека му пръс, той тогава беше командир на сухопътните войски и той дойде. И той е там в момента. И той дойде. И аз в първи момент му викам, какво става, защото бяхме близки. Как така сте се излъгал, нали? Си говорим между нас. Ми бе, реших да мина, да те видя какво правиш. А година след това... Малко по-късно стана главнокоманда, виж, да. Не, просто го казвам като случай, да фокусирам къде. Защото те четирима колеги военни полицаи, тежко въоръжени, както втори случай в президентството на 9 юли. Да, както се опитаха да направят военния преврат на президента Радев. Нали, тежко въоръжени, да, в една институция. Повторение на ваши случаи, проигран при вас случай. Да, отринирам при мен. За президентството, да. И след една година, когато са дали ход на дел, защото те една година събираха, в кавички слагам, доказателства. 200 свидетели изправят срещу вас. 300 и няколко са. И нито един от тях не е казал една лоша дума, защото четох и показанията. Но както и да е, и след една година колегата, който е старше на тази група за задържане, той вътре толкова му е тежало на него, със срещане пред военния съд и казва, те са имали задача да бъде арестуван. Представете ли си? Да, да бъдете арестуван. И то показно. Показно, да, показно. Той за това присъствал командира, тогавашния командир на сухопътните войски. И тези четирима тежко въоръжени колеги. Така, той е малко да й даде самочувствие на това момиче там, че все пак... Еми не знам, не, това са милиционерски похвати, да те оплашат, да те смачкат. Да. И така, вие виждате след... Добре, това се случва в 2015 година, след 5 години, подобен сценарий, но вече отигран на действителност, влизат в една институция, която олицетворява държавата, да, единството. Само че вече начало е главният прокурор на България, президента. Да, те са строго иерархична организация, така че той и тогавашният главен прокурор е замесен. То не може да не е било и думен за вас. Той е информиран подробности. Даже аз имам информация, че той е бил казал да бъде ударен с най-
най-жестоко. Добре, само извинявайте, че така тази тема смятам да е да, тъй като се става в България. Време разделно е, ври и кипи на улицата и аз това беше и повод да ви покана, тъй като да. Аз не се чувствам някакъв, аз съм един нормален българин, родолюбец, народолюбец, патриот не съм. Да, но защото думата патриот се изхъби. Тя вече носи негативен оттенък и отпечатък. Думата патриот. Познавате ли си лично с министъра на отбраната, господин Каракачанов? Познаваме се, да. Лично? Лично. Как, гледа ли той в очите, когато си видите? Аз го гледам и... Да, гледам. Поне... Сутринта... Гледахме. Сутринта, добре, не знам. Гледахте ли изявите на евродепутата Джамбаски? Темата беше връщането на военната служба в България. Само, че той започна по една тема, по която стана за смях. И много тисканията, които те, нали, ВМРО предлага да бъдат включени в бъдещата нова конституция. И дали анонса и участието на господин Джамбаски беше, че те няма да подпишат празен чек. Т.е. дадат априори доверие и да подкрепят проекта за нова конституция, ако не бъдат вкарани техните 6 изисквания в бъдещата конституция, включително и на техните партньори в тъннашната коалиция Обединени патриоти на НФСБ. Добре, Минашиков, как гледате на едно момче, което не е било в казармата, чертая стратегия на българската армия да се върне военната служба? Едно момче, което не знае какво е казарма. Не знам дали е държал автомат Калашников, може би е държал през живота. По неговите думи, нали, на репликата на водеща на предаването и тя в този смисъл му зададе въпрос си ми, как така, нали, настоява следството, той не е отбил дълга си към дълга, защото тогава беше задължение до 2008 година за всеки български младеж. Въпрос на дълг и отговорност пред държавата да отбиеш редовната си наборна служба. И той, нали, така каза, бе, тая тема, нали, усети го, че не му стана приятно да не се коментира и се чувствал достатъчно подготвен, въпреки че не е бил войник. Но като човек от кариерата и професионалния му живот минал в армията, смятам, че все едно затръгна да коментирам на някой лекар как да бъде устроена болниците или как да лекува тежко болен пациент. Добре, не ви ли било обидно? Обидно е такъв човек. Нали, дайте възможност на другите, които са били изпреминали, може и като редници да са били в армията, но са се докоснали с реалния войскови живот. А ти отстрани и да използваш някакви врътки в законодателството. Популизъм, като популизъм. Нали, само и само да избегнеш от наборната служба, колкото и за голяма част да не се възприемаш позитивно от българската младеж. Но и сега, като говорим, всички до един спомнят с позитивно отношение към армията. Спомняте ли си вашето войнишко изпращане? Аз съм бил. Аз направих изпращане съвсем скромно на моите приятели, защото аз не съм... отидох в военното училище във Велико Търново. А знаете ли, аз си спомням... Но събрахме приятели, са ученици от гимназията и от село, които се познаваме, така да се почерпнат. Това беше част от традицията, но не съм правил смисъл... Такова изпращане като цели сватби. Да, това искам да кажа. По мое време, аз живея в Коматево, всички набори, които отиха в казармата, правиха изпращане подобно на сватба. Да, 100-200 човека. Това беше една гордост за семейство, че да отива тяхния... Вижте сега, аз съм се замислил, това пак е от български традиции. Защото след освобождението на България от турско робство, 1878 година, един от първите укази на младия княз Александър Бати Мерки, имал тъй наречен от 1 януаря 1880 година, е създаването на земската войска, т.е. първообраза на българската армия. И съответно е било въпрос на национална гордост, на чест, на престиж така на всеки български младеж да така отиде и да отслужи в редовете на армията. Тя тогава първо започва да се конституира като държава отечеството. Имало по едно време, всяко едно семейство имало средно по около 10 деца и от тях може би половината и даже някой път и повече да били момчета. И нали сеща, че докато му дойде реда на всеки ден да отбие своя дъл към отечеството. И е било, нали, хората събирали тогава, защото съм чел разни нали, стари източници, по села са ги изпращали заедно, събирали цялото село с хора, с белите ризи,
с най-новите дрехи, с скитка здрави на ухото, цялото село ги е изпращало. А още повече това е било засилено по време на войните, като са започнали от Сръбско-българската война, после първата, втората балкански войни, Първа световна война. Тогава... Те се връщали от целия свят, които са, са учили. За една седмица си мобилизира, това ще да ви кажа. 1 милион българи си мобилизират по време на Първа световна война. Не, по време на Първа световна война. 4 милиона и половина, да не греша сега тук някой да ме упрекне, че борава така леко, нали, не с конкретика цифрите, но горе-долу 4 милиона и половина е било българско население на вечерята на Първа световна война. Мобилизира 800 хиляди армия. 800 хиляди армия. Почти една четвърт от... Не, почти е била под пагон. И, като си и са предвид... допринесли, и са защитили... Като си има предвид, че жените не са участвали на бойното поле, те са били само обслужващ персонал, там не, това, медицински сестри, обосът и така. Жените, съпругите на тези мъже, девойките, те пък са били в тила на полето. Нали, през това време... Медицински сестри на полето, преди 100 години, каква е била инфраструктурата, каква е била техниката, комуникациите. Волски коли, това, Волски коли, основна двигателна сила. Конети. Те са вземат от семействата, за да попълнат кавалерията. Оръдия, тона и половина, преход, несколько километри и половина. Бутат, да. И тези мъже трябва да се обличат, трябва да си хранят, трябва да им се оказва и медицинска помощ, защото не само преки жертви от битките. Само, затварям тази тема, генерал Шевико, с един въпрос така. Не може да не сте си задавали въпроса, какво е накарало тези мъже на чиста, тези селяни, тръгнали от различни краища на България, в един момент да зарежат окопите и да тръгнат към София с оръжие в ръка, казвайки, вие сте виновни, вие ни изпратихте на смърт и то, за да предадете България. Не се ли приповтаря историята в България така в предишни периоди? Аз за себе съм направил извод, че най-новата ни история, последните 140 години, говоря от освобождението насам, има една цикличност горе-долу на 50-60 години. Повтарят се нещата. Се повтарят нещата. То е хубаво нещата да се повтарят, но би трябвало спиралата да се катери нагоре. При нас някакси не се получава, даже ние тръгваме да дълбаем надолу и кога ще го стигнем това дъно. Но защо се получава така? Това е гражданската война, и която... Включително и към днешно време, може да се каже, че тя все още не е приключила. Не е приключила. Нали, гражданската война 19-та година, тъй нареченото войнишко или владайско въстание, пробива при Доброполе. Ами, защо не се случва подобно нещо и събитие на тъй наречената дорианска позиция, където 9-та плевенска дивизия под командването на генерал Владимир Вазов не допуска това нещо. А там се получава, защото не искам да злословя, аз никога няма да тръгна, но една от причините, първо, че войната, която сме смятали, че ще приключи, и нали, тези мъже са знаели, че отиват, ги мобилизират и до пролета ще приключи войната и те ще се върнат по родните си места и ще започнат да се занимават с това, за което са призвани, т.е. са земеделие, да отглеждат семейство и оттам да дават предани продукти и за отечеството. Но войната си продължава. Сушиви години. Не може да бъде снабдено с продоволствие, храна. Така е. Повечето от тях не са професионални войници. Няма селени. Не повечето огромната част. Са нормални български селени и граждани. Те във хода на войната се учат, както се казва, така. И стават обиграни и подготвени войници. Но мисълта ми е, че командният състав неглижира. Има документи, корупция, гишефти. Гишефти държава. И това се отразява. Има и, нали, за някои вредно, за други полезно въздействие и на тогава Българската комунистическа партия. Те тогава са социал-демократическа ли е била, в това време да не греша в история. Те също саботират, нали, със своите идеологеми и така нататък. И в един момент на тези мъже им писва, като виждат, че офицерското съсловие живее в квартири, обгрижвано, обслужвано. Те са в окопите, дъжд, кал, няма храна, до битка умира. И в един момент, да използвам на един политик съвременен, ластика на търпението си къса. Той не е безкрайно обтекаем. Та исках да направя аналогията с генерал Вазов. Ми генерал Вазов има и негови лични спомени и на други. Той лишите спомени с субективната оценка. Има, а обективната е на страничните наблюдатели.
този велик българин какво е правил. Той ежедневно, отбранителната позиция е била някъде 15 на участие до 20 км фронтова линия. 15 000 души. Той всеки ден е бил в предаден някои от ротите на полковете, при войниците си. Той е карал делонощно да копаят и да усъвършенстват тъй наречените фортификационни съоръжения. Нали, защита, бункерите, окопите против вражеския противник. Проверява лично, храни се с тях. Проверява, храни се с тях, спи при тях. Той спи при тях. И другото, което е, когато, или когато в щаба, където му командният пункт, той не е сядал да закусва, обядва или вечера, докато адютанта не му докладва, че цели личен състав. Цели. Той не е правил разделение между... Е нахранен и са в окопите и почиват, само дежурните средства са на своя пост. Чак тогава той е казал, сервира и е сядал да схрани с адютанци. Той затова получава и признателност много години след войната, 36-та година, в Лондон е поканен и тогава командващия фелдмаршал Милн от британска страна, слизайки от влака на гара Виктория в Лондон, посреща го шпалир и той казва, знамената да сведат, слиза победителя от Дойра. А пък, докато е живял в София генерал Вазов, ежедневно е силно, но всяка седмица е получавал колетни пратки, кошници с храна. Вярно ли, че нямаме нито едно знаме пленено до сега? Вярно е. Той затова имаме тъй нарече празник за честта и славата на бойното знаме, което е 2 октомври. Да, генерал Шевиков, винаги победители и винаги победени излизаме от всички войни, в които сме участвали. И не само победени, Не знам дали е вярно, но няма да му кажа името на един политик, тъй като така и аз съм вървял след него и съм го уважавал дълги години. Не може български политик, който и той, да каже, ще служим, сега няма да го не цитирам едно към едно думите, мога да си помогна с интернет, но няма време. Ние трябва да сме верни партньори на Европейския съюз и НАТО, дори това да касае суверенитета и целостта на държавата ни. Еми вижте сега, той политик до някъде е прав сега. Той не е такъв лъжец голям. Аз се досещам за кой става въпрос. След като България в лицето на своето представителство, Народното събрание, парламента, правителството и президента, не визирам конкретни, нали, защото ли, колко вече, 15 години, 16 сме членки на НАТО, 12 години на Европейския съюз, нямаше възражения, включително и в БСП. Те бяха управляваща партия, когато станахме член. НДСВ бяха. Тройната коалиция. Става просто, че единодушно българския парламент ратифицира договор за присъединяване към НАТО. И това означава, че всяка една държава си отрича част от своя суверенитет. След като приемаш общи условия на договор. То е абсолютно аналогично, когато бяхме членове на Варшавския договор и на, да, но, и да, на СИФ. И тогава бяха. Не знам дали е заяждане, но примерно така наречените патриоти в лицето именно на Джамбаски и на Каракачанов тръбяха, че не може американската армия да ползва в български военни бази без да плаща найем и без дори да са това да са части на НАТО, а са американски войски. Цитирам и граф Игнатиево, цитирам и Ново Сел. Според някои дори политици стигна се оттам, че те казаха, това е национално предателство, което се извърши. Ами виж сега. Това е загуба на суверенитет, което се извърши. Не знам дали. Вие сте военни. Това е бит популизъм. И се използва само когато е угоден. На политиците. На политици. Когато е предизборна кампания. Или искаме дига с шум, за да привлечем вниманието. Добре. И евентуално да спечелим. Последен въпрос. Но аз ще ви кажа, защото това, нали, за те речените бази на Ново Село, тук летище, авиобаза, град Игнатиево, Безмер, те са 4 военни бази. Тези, Сарафово. И пак това е въпрос на договаряне. Въпрос на договаряне, когато сяда на масата, не може, отивайки на срещи с своите партньори, равнопоставени, нали, защото всяка една страна, независимо от нейната териториална големина, брой на жителите... Кой ги изключва тази договори? Равнопоставени. Ти не можеш да отидеш там и сервилнични, да козируваш само и с това да са
заключава своето участие и своята равнопоставност и да викаш я си изпълнява. Господин Каракачанов дори не... Не, Каракачанов няма пръсти. Защо да става? Нормално ли хора като... Айде, оставам го господин Каракачанов. Предният господин Ненчев ли, Ненков ли как беше, единственото нещо с армията го свързва, редник в триъгълника на смъртта. Грудово звездец, вижте, там е и малко... Възбрата на демокрацията така се прие в сегашната конституция, че министър на отбраната е цивилно лице. Мотивът беше записано и в Закона за отбраната и въоръжените сили, защото до 90-та година министър на отбраната беше и действащ генерал, покойният генерал, армейски генерал Добри Джуров. И когато започна промяната преди 30 години, тъй наречените тогава демократи, както и сега младежта, те тогава бяха млади хора, излизаха по площадите с голяма енергия. Не, вие имате ли лично като генерал? Ние бяхме по принуда, в огромна си част, да не кажа всичките, но почти всичките на 100% офицерите и част от старшините, бяхме членове на БКП. БКП. Българска комунистическа партия. За си офицер беше длъжен да членуваш в БКП. Да, да. Проверяване, не можеше, нали? Аз това не го приемам. Вашето ли? Да бъда. Но разбирам, за сливането говорите. И тогава, за да се налога, имах страх, че едва ли не... Сливане партия, между партия и армия. Партия, да, армия, да, и армия, да, и тя се явява непоколебим стожер на Българска партия, нали, ще защити техните интереси. И затова си дали възможност, тъй да рече, граждански контрол във въоръжените сили. Но лошото, че в последствие голяма част от колегите, нали, които вземаха високи постове във военната иерархия, много бързо да използвам, той клепнаха на политиците и изпълняваха техните добре, желания. Добре, не ли фалшива новина това, което разпространява, поне в интернет се разпространява? Каракачанов бил заявил, че ще изкара армията, ако протестиращи ни освободят там неврологичните зони в София. Писнало му беше и така. Може ли това да се случи? Аз също прочетах тази информация, тази новина. Да ви призная, не я приемам на 100% достоверна. Не я приемам. Защото не съм бил свидетел да го чуя или най-малкото в видео обращение от страна на господин Каракачанов. Допускате ли, че това може да се случи, да изкарат армията? Но, доколкото го познавам, при някакви обстоятелства, в някаква среда, нали, да са били, и той да го подхвърлил като реплика. То реплика. Ако още малко писали, ще ги изтърпим и ще изкарам армията. Нали? В този смисъл и в този контекст не изключвам да е казана тази информация, защото аз съм свидетел сега по протести, дали, как и сред протестиращи има внедрени доносници, да използвам тази дума, и които после докладват, нали, уж снимат от любопитство, те снимат и мен, но снимат и други. Интересува и така, ги и някъде някой се интересува. И да опитат, да се опитат да го направят това нещо, е да използвам един спорт, един така обичам термин, греда. Оцелят гредата, защото в огромна си част армията е на страната на народа. Тя е от мислите народа. Ли, генерал, ще... Не мисля, аз съм убеден в това нещо, защото слава на Господ, независимо, че 5 години вече не съм в активна служба, продължавам да поддържам. Нали, не че аз ги търся, те колегите, истинските колеги, нали, се запазихме добрите отношения, с някои и приятелските отношения все още са много здрави. И го споделяме, те са част от българския народ. Вие... Сега те по силата на закона нямат право да излязат, нали, видимо да протестират, но аз с изключение на тази вечер не мога да бъда на протеста в София, но там има колеги, цивилно облечени, които при всяка възможност след работа идват и... Присъствате ли редовно на протеста? Да. Тази вечер няма да бъде, защото че съм гост във вашето предаване, докато отида и той... Може ли, казахте, преповтаря се историята, може ли нашата история помни така в исторически аспект, когато генерали, български генерали се изправили срещу български генерали и картината е била страшна, като завършик? Може ли да се стигне до този момент? Генерал Шевиков и една част от генералите, които са на протести, да се срещнат с онези генерали, които са били ваши подчинени до вчера? Това е някакъв тъмен сюжет. Ако сега... Допускате ли въобще, че това може да се случи в България? Това не може да се каже, че вече сме изправени. Нали, защото аз не се срамувам от званието, което съм го завоювал. Благодаря на моите, нали, тук малко самохвално знание, умение. В рода си нямам висшестоящи военни, които под някаква форма да са
да сме били ракета-носител. Аз знам откъде съм тръгнал, от едно китно българско село и така съм стигнал до званието генерал. Благодарение на желанието, на стремежа, работа ми с колегите и така нататък. Но аз съм в същия момент и гражданин на тази страна и не мога да бъда безучастен на това беззаконие, което се случва вече последните 10 години, въпреки не оправдаваме предишните 20 години, но тези 10 години това просто мина това търпение. Какво това се събираш и в хората. Какво ви говори честа на пагона? Еми, че аз съм вътрешно убеден и длъжен да бъда на страната на българския народ. Тоест, с името си, ако трябва, и униформата ще облика. А, да дам вчера кураж. Генерал Григоров призова всички генерали, които сте на протеста, да излезете облечени с униформи. Какво имаше предвид? Какво означава това да излезете с униформи? Да вдъхнем кураж на протестиращи и на тези пък, които се колебаят, защото аз в Фейсбук имам на един профил 5000 души, само приятели и още няколко хиляди последователи. Имам и друг профил, там са близо 5000, друг профил са над 2000. И всичките, нали, по една или друга форма споделят моите виждания. Голяма част от тях не живеят в София. Разбира се, нямат финансовата възможност да пътуват и да участват в протести, защото там, където живеят, или няма протести, или са в по-малък мащаб и обхват. Други пък са зависими са на служба. Нали, някъде някаква държавна служба имам предвид. Аз и те се страхуват, че ако ги видят, особено по-малки населени места, те наречените те не са те наречени, а доносници, които уж влизат в става на протестиращите групи, снимат и че си загубя работа, а всеки един от тях е обвързан с банките, да, и така нататък. А пък и затова моето желание, нали, мисъл по-точно и с генерал Валери Григоров е, нали, ако трябва и до там да стигне, не че едва ли не ще варим шашки да използваме да ги плаши този термин. Като заплаха. Все пак, ако обичаш униформата, да, нали, е респектиран. Няма, как да, няма как да ти наричат наркоман и отайка на обществото, когато си с пагони на български генерал. Те опорни точки, където се използват, не са ясни. Той затова социалните мрежи излизат, нали, скриншотове, каква кореспонденция между проправителствените сайтове и пиари от Министерския съвет дават какви насоки, как да се обръщат към хората и по този начин да го мажат. Защото има хората сега, не са свикнали да го обижат, нали, изживява го вътрешно, притеснява се и в един момент тръгва да отстъпва. Оптимист ли сте, че ще подаде оставка Бойко Борисов? Аз съм убеден, че това ще се случи. Кога? Въпросът е кога. Той казва, сега цитирам го само, той казва така, днес пак даде някаква пресконференция, ние гледах цялата, нямам нерви да го слушам вече, той човек какво говори наистина, нямам право като журналист, може би така да говоря, но той казва, султа на демокрацията е протеста, нека си протестират, има право мирно, това доказва, че сме демократична страна. Вижте, да, това подигравка ли, аз не знам как да го нарича вече. Аз лично към господин Бойко Борисов, обръщам се с господин, въпреки днес къде един пост се обръщам Борисов и по-надолу конкретизирам, казвам, защото не му вярвам на поредните лъжи и наглости и измами. Измислиха които, тази конституция сега. Нали, но все пак честта ме задължава. Лично към него като персона, подигам и нямам и право да имам към него. Къде се опитват техните привърженици да казва, че всички тези, които протестират, са изменници, защото едва ли не готвим пуч, преврат, в това, че той намесват президента Румен Радев, че е оглавил този пуч, нали, в техните думи, към или срещу законно избрано правителство. Че ние всички те хиляди, стотици хиляди, защото на 29 юли в София бяхме над 100 хиляди души на площада, никой не оспорва законността на избора. На последните парламентарни избори, че политическа партия ГЕРБ печели мнозинство, става правителство и така. Никой не оспорва това нещо. Но в крайна сметка демокрацията е за това, то има и закон за митингите, протести, където недоволните граждани на всяка една страна имат право да протестират. Нали, ние сме против незаконния му начин на управление. Незаконния начин. Това искам да бъде разбрано от хората.
Против корупционния модел на управление. Корупционния, но вижте сега, ние от 10-11 години управление на ГЕРБ ни мърдаме от 111-то място по свобода на словото. То това е най-малкият ни проблем. Най-корумпираната страна. Не само в Европейския съюз, а в Европа. В Европа. А няма да се мерим преди нас в Африка, Латинска Америка, Азия и така нататък. Казват, прогнила от корупция държава. Вече. Най-бедната. С най-ниски доходи. Най-ниска социална политика. Най-висока смъртност. Най-катастрофален демографски срив. Е, това ли е повод за гордост и самочувствие? 12 години равнопоставени и равноправни. Те много обичат нашите съвременни политици да казват, ние сме пълноправни и равнопоставени чинове. А те, само че използват тези изрази, на мен ми светва червената лампа и те казват, че сами се поставят в слуги наш. Това е обидното. Не може сега ти за 11 години поне малко от малко да научиш английски като работен език. Така е, казали... Срам, това е резил, господин Апостол. Сръбският външен министр каза, поне за 11 години се беше научил да говори английски. Да. А пък се опитват, опитва се да ухуват, ма какви ли не методи и приеми използват милиционерски, да питнат личността на президента Радев. Не знам, аз съм негов приятел, мога да кажа, като колега. Познаваме се от много години. Над 30 години се познавам. Много ми е интересно да направим с вас едно предаване и в него да включим мисията ни в Афганистан и в Иран. Ирак и в същото време да... така, леката ръка, с която се съгласихме някои неща, които се случват от Македония. При положение, че националисти управляват момента и това е проблема на Европа. За последния път продадохме и предадохме Македония. Безвъзвратно. Знаете ли, аз на един, мисля, че беше на рожден на поляните, умишлено, когато минаваше президента покрай мен, казах, предадоха Македония. Предадохте Македония. Предадоха Македония. Той спря кортежа, обърна се, отстрани се, подари ми ръка и продължи. И каза, по-тихо говорите. Не е хубаво това, което говорите. Страхувам се, че няма да бъда точен в цитирането, но един български политик от преди 100 години беше казал нещо, че Македония ще се превърне гробницата на България. Така е. И човек се замисли, ние сме ги предали, тези наши брати. Много ми интересно едно предаване да направим за Македония, защото тя е много важна тема за България, много романтична тема. Много специалисти. Сега включваме зрители с извинение, че до сега разговорът ми беше интересен и не можах. Извинявайте, така и аз така се заслушах това, което говори генерал Шивиков. Да, заповядайте. Ало? Аз не съм натиснал както. Ало? Не успях дори да ви включа. Заслушах се. Интересно ми е наистина всичко това, което говори генерал Шивиков. Не всеки ден така имаме тая възможност да ни гостува. Така че вече давам думата на уважаемите пловдивчани. Заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте, господин генерал. Добре дошъл в нашия и ваш любими древен Пловдив. Здравейте, добър вечер. Миналото е добро нещо. Той човек, който не знае миналото, няма бъдеще. Но по логиката на това, един архимандрит беше избутан от църквата за това, че е пуснал химна пред Александър Невски, така че аз не се учудвам за съдбата на много хора в България. Ние живеем в една кочина, в която силата е в бавно развиващи се шизофрени и болни мозъци. Аз питам, 10 години, ние не разбрахме ли, че този човек е болен? Не знаехме и мобитеето, не знаехме откъде произхожда, не знаехме за грабежите им. Защо допуснахме 10 години да ни прокуди децата и да не съсека държавата? А доколкото за Джамбаски, ние знаем защо не е бил войник. Той се обърка 10 или 12 години, се опитал до седа, поне е завършил, а другия прочел е винито и не знам дали е прочел цяло. Вие мислите ли, че може да се справим с тая тежка ситуация? Защото за мен е България ранена в сърцето, България кърви. 2013 година аз стоях в тази студия от 2 месеца и предавах, борих едно предаване от 11 до 2 Пловдив, събуди се, България, събуди се, тръгнахме 5 човека. Това лого, ако изгорите, ние горите и вие го измислихте с един мой близък от Пловдив. Мисълта ми е, че може ли да се направи така, че наистина да няма разделение, защото се страхувам, че почнаха да делят пак хората по цветове, по нации, по националности и така нататък.
Добре. Госпожо, сега... накратко ще ви отговоря. Поне от моя гледна точка и като пряко участник в протести ежедневно, опитите да бъдем разбити и да вкарат клин, нали, по някакви партийни критерии и така нататък, няма да се случи. Защо? Но има опити. Има опити. Значи, да. Няма, трябва да се казват нещата такива, каквито са. Естествено, че има опити. Естествено, че политици на партии, извън парламентарни партии, се опитват да бъдат забелязани и така нататък. Но енергията, духът на протестиращите е да се сложи първо, и затова се настоява оставката на Борисов и правителство, оставката на главния прокурор и разпускането на това народно събрание, защото те се делегитимираха. Те имат одобрение под 10%. 70% вече от българите са за протести. Над 50% са за провеждане на извънредни избори. Така че тази енергия, която е в младите хора, и благодаря на всички тези млади хора, те са по-смели от по-възрастното поколение, са на площадите и ще постигнем целта, за която се събираме всеки ден. Ама генерал Шевиков, те така малко самодоволничко, като избраха този главния прокурор за 5 години и малко си, как за 7 години, така си казах. Сега Цацаров на компи, нашия предния главен прокурор, нашия уважаем пловдивчанин, това го сложихме, Гешев, свише, той вика, Господ ми сложи, не ме е сложил Бойкови. Да. И както се казва, 7 годинки имаме да правим каквото си искаме. Само че, и аз не мога да си обясна друго. Разделиха народа на млади и стари. Е, това е лошото. Защото вие сте свидетел. Там е цвета. Там е бъдещето на България. Само че възрастни хора, които ни се обаждат, ги наричат лумпини, проститутки, наркомани, с какви ли не обръщени. Нали, децата на България. Нали, казвам, че българският народ е търпелив народ. Той е жилов народ. Той може да устоява на всякакви превратности и трудности в живота. Но когато реши да взема съдбата в своите ръце, пред нищо не се спира. Така че ние сме вече в тази фаза. Народа реши. Да вземем. Ще си вземем държавата обратно от лапите на мафията. Това ще се случи. И на мутрите, така и каза мутрите, президент. На мафия, мутри, мутрите да. Вън от политиката. Ало. Ало, да, заповядайте. Ало. Да, заповядайте. Сега, извинявайте, ще задам малко неудобен въпрос. Бих искал да попитам господин генерал. От 1945 година до сега българските войни какво са направили за държавата и за родината, освен да паразитират върху гърба на този нещастен народ? Това ли е въпроса, господин? Сега, не съм съгласен, че армията е паразитизирана върху гърба на народа. Значи няма държава без въоръжени сили, без армия. Аз и в началото на разговора споделих, че още първият указ на Мария Княса е създаването на българската армия, защото тя е един от стълбовете на държавността. Да, след 9 септември 1944 година пак се получава една тежка икономическа, най-вече политическа криза в резултат на Втората световна война, в резултат на идеологията на комунизма и така нататък. Но като цяло армията и нейният ръководен състав никога не е предал своя народ. Никога не е предал. И е допринесъл и за сигурността, и благоденствието на народа, като е защитавал териториалната цялост. До 90-та година имахме дефинирани врагове. Това бяха страните членки, нашите съседи Гърция и Турция, които бяха членове на НАТО, пък ние бяхме членове на Варшавския договор. Това е геополитика и стратегия. Но никога българската армия не се е намесила и не е взела страна на дадена политическа сила. След 9 септември. Вземала неутрални позиции, да, част от тях са били, не казвам на 100%. Има и такива генерали, които в една или друга степен, но по-малко от армейските. Другите генерали са били в системата на МВР, те наречените милиционери и държавна сигурност, които са вредили и са напокусили много. За тях е. Искам, но армейските офицери са били хора на честа и доблестта. Генерал Шевиков, имали ли сте така възможност да контактувате с турски натовски генерали? Имах възможност. Какви са усещанията? Как в отношението на турските генерали на НАТО, които са а те са 4000 генерала, ако не се лъжа, какво е отношението и към България, вижте, към един български генерал? Значи, в своята служба имах възможността да контактувам както с турски колеги, така и с гръцки колеги, с румънски, с всичките. Бързо, аз съм такъв човек, бързо намирам език, общ език. И кратък път за комуникация. Но така се оставил с изключително добро впечатление
във взаимодействието с турците. Тук някой винаги каза, айде, то турчен, той се предаде. И една малка скоба. Аз от двойното училище съм с турска филология. Моята цивилна специалност е филолог турски език. Исках да остават преподавател по турски език във военното училище на времето. Излично да ви питам, знаете ли турски? Ебед билирим. Ебед билирим. Добре. Мисълта ми беше, че дам бързо един пример. В Афганистан отивам, сменям колегите, сменяме с нашата ротация и бяха възникнали и ние противоречия около 3 март. И тогавашният командир на турския контингент беше изразил недоволство, защо един български офицер и при това жена, майор, беше направил една презентация и пуснал в мрежата за комуникация, защо 3 март е национален празник. Но турци се засягат, нали, защото имаше картинки от... Да, руско-турската Не, от Батак, клането, Перушица, нали, априлското въстание, което довежда до... После руско-турската война, Шипка и така нататък. И положението беше много критично. Включително във Външно министерство имаше нот, протестна нота. От турския контингент. От турския контингент и те настояваха да бъде изтеглен този колега, колежка по-точно. Колежка, да. Нали, но... Да бъде изтеглена в България. Да, България да напусне. Създава напрежение в партиорите. Тъй като оставаш един месец да стои, тя си остана там. Си колежката, да. Нали всичко. Както и да, те заминаха тези, които ги сменихме, нашите колеги, и ние си поехме изцяло функциите. И се чувства едно напрежение. В крайна сметка ние трябва да намерим път за комуникация, защото аз вече, както се казва, съм стрелян, нали, в Ирак, стрелян заек. Имахме, поради надменността на американците, не искаха да комуникираме. Нали, всичко било тяхна отговорност и да си гледаме нашите задачи. И затова загина в сельска ряд Гърди Гърдев. Нали, американците го убиха. Приятелски устрел. Приятелски огън. И аз исках да не допуснем това, пък ние оперирахме заедно с турците. Да, и това втори път, ако се беше случило, трябваше аз ритуално да се направя си пук. Да. И настоявах за среща с... Аз тогава бях полковник. Да, с техния. Турския колега беше генерал. И отидох при него. И както се казва, след половин час следовете бяха разчупени. На какъв език си говорихте? На турски. На турски език говорихте. Той се изненада, предполагам. Той се изненада. Аз като влязох вътре и той. И дори останахме и приятели. Но нямахме абсолютно никакви противоречия след това. Нали, аз казах, че историята е една книга. Всеки я отваря и чете така тази страница, която му харесва. Така е. Гледа тази снимка, която на него му харесва. Нека да гледаме напред. Нека, а не да викам, аз ми, да. Предлагам господин генерал, там му казвам, да затворим тази част от книгата и да отворим новите страници, където ние заедно да пишем историята. Заедно да пишем. Да пишем на празните листове. Той много се впечатли. После вече няколко пъти бях на посещение в Турция. Към нас българите се отнасят повече от приятелски. Повече аз го виждам това и предполагам, че ти получа подкрепа и от нашите съдове, когато ходят на почивка в Турция. Нали, да изпълням пак един израз турски ихтибар, правят голям турците. Нали, винаги, знаете ли, господин генерал, винаги ни плашат, че ако Турция реши да ни нападне, за 2 часа ще дебаркира тук, даже Пловдив. Владо Дончев го е казал при мен, че на Съвет на националната сигурност, когато Валери Симеонов риташе онази туркините на границата, да. BTV го излъчи този материал, са получили нота, през нощта ги е свикал президента. Да, следващия да звъни, малко и им е казал, че има нота лично от президента Ердоган, ако не са вдигнати палатките там на ВМРО, и сутринта в 8 часа няма. По население. Да. Опасно е да дразним турците. Не, че опасно. Вижте сега, войни в смисъл, каквито бяха Втора световна война, или каквито се предвиждаха по време на Сторяната война. Няма да има. Няма да има. Добре, добре. Аз говоря в политически план. Валери Симеонов блъскаше една жена там и което може би предизвика гнева на турския президент. Ало? Ало? Да, да. Ало? Да. Здравейте, момчета. Здравейте. Здравейте. Много се радвам, че ви виждам на екрана. Току-що пуснах Пловдивска обществена. Кореняк пловдивчанка съм. Прекланям се пред генерала. Ще кажа защо. Защото го виждам всека вечер с митингуващите и подкрепя българския народ. Уважавам много военните, тъй като на сестричката мъжа ми и беше военен летец, лека му пръст. Продължавайте, защото аз съм
инвалид и ва подкрепям от къщи. И много се радвам, че вие и триото, което също, адвоката, скулптора и другия там, как беше, името, също ги подкрепям. Всички млади хора подкрепям. Крайно време е, както деви чух, мутрите да се отидат от България. Но преди да се отидат, да зад решетките и да им се търси сметка къде са парите европейските, а не да ни дофърли трохички 50 лева на пенсионерите на месец, срам и позор. Така ли е бил българският народ? А той, забрави ли господина другаря, Бойко Борисов, какъв беше при Тодор Живков? Той, ако не е бил комунист, той нямаше да бъде охрана на Тодор Живков. И мога да кажа последно. Той не е взел нищо от него. Нищо не е научил. Той знае три думи. Аз дадох, аз казах, аз наредих. Но много се извинявам, другарю Борисов. Вие не сте България, вие не сте народа. Щом народа ни иска, веднага трябва да се отидете. Не да предлагате народ, велико народно добре събрание и така, така. Добре, благодаря ви много. Целувки, целувки искрени към вас. Госпожо, аз ви благодаря за силните и искрени думи. Бъдете жива и здрава и аз ви уверявам, че ще постигнем целта си. А всеки ще получи заслуженото си. Те затова сега се опитват да барят шкалкава, за да могат да се договорят, да не бъдат, да не се търси отговорност. Нали? Който е допуснал нарушение, да си получи заслужено. Те, господин генерал, не се страхуват от това, че изгубят властта. Не, точно това се договарят. От възмездието се страхуват. Да, да, защото скандират оставка, съд и затвор след това. А президентът им каза, арести ще започнат на следващия ден. Не, вижте сега, не трябва да се прибягват до, нали, тези методи, едва ли не арест. То на това си има и органи, но за да се получат, трябва да има и освобождаване на по високите нива на администрацията. Добре, защото не... това са хора, които са увъртали и ние в други катусински черва са приплели и те се защитават. Гарван, гарван на око ни вари, е казал българския народ. Но всеки, който е нарушил и е пристъпил законите, трябва и ще си получи заслужен. И друго, има ли така наченки в България и последните години на управление на така национално предателство към националната сигурност на държавата? Ами, има естествено. Аз мога да ви кажа, че всички, които са представени в парламента, в някаква степен да извършват национално предателство. И ще ви кажа защо, защото те на първо място казват Европейския съюз така нареди. Да, ма... Все са продават или НАТО, или с Европейския съюз. Ами ние си имаме наши национални приоритети, интереси и идеали. Ако ти обвинят национално предателство, присъдата е смърт, ако не се... Това са популистски... Сега те, естествено, че пак да върна на тази поговорка, те няма да стигнат оттам. Те просто чисто популистския смисъл на думата ги използват тези изрази. Те, значи, не смеят имена да казват, защото ги е страх да ни бъдат подведени по съдебна отговорност и така нататък. Аз прямо мога да ви дам пример. Миналото година бях част от гражданската квота за евроизборите в листа на ВМРО. Съразничих вече от тях. Господин Маришки в едно телевизионно предание се опита, нали, да ме обижда, че не съм бил генерал, кой съм бил, аз измислен. Аз заведох дело в Софийския съд. Към момента, не, още няма ход, защото съдията, който е определен, нали, се оправдава, че не може да намери господин Маришки да го уведоми официално, че има заведено дело срещу него. Представете ли се за какво говори? За каква държава? Как действат нещата? Ако беше някой друг, до сега да е приключило, оправданието при задаване на въпроси от моя страна, защото аз имам номер на делото, имам името на съдията, и казвам, и не можем да намерим господин Маришки. Малко... Да бъде информиран, че аз съм завел граждански иск срещу него за обида. Да. Искате ли малко хипотетично, така позитивно се опитам да завършим? Спомняте си 10 ноември, когато Тодор Живков гледаше като ударен с мокър парцал, да, и на другия ден хората излезнаха по улицата и празнуваха се, че сме се освободили от турско робство. Скоро и ние така ще празнуваме. Това ще... Вие ми изпреварихте отговор без въпрос. Вижте сега, господин Борисов, онзи ден, когато излезе и прочете по аутокюто
това, което му беше написано. Много той, плашен беше, наистина. Първо, самата му визия, крайно изнервен, оплашен човек, допускаше това за един държавник, 10 години на държавното кормило, си позволяваш да удръж, като един Хрущов пред ООН по катедрата, да правиш гримаси. Гримаси. Това е знак на слабост, да, ма... знак на страхливост. Днес точно обратното си, една жълта тениска. И днес, жълта, пак е също. Да. Той няма да бъде друг човек. Така. И следващия обед, вечерта излезе президент. Спокойствие. Така е. Достолепие. Достолепие. Пред знамето, три багреника на Европейския съюз. Не, той пред Борисов имаше лъзат знамена, но разум, интелект се говори, гледа хората, нали... Няма лища, няма аутокюта отсреща. Няма аутокюта, няма... Е, народе, за кой предпочитаме да бъде начело на държавата? Господин президента Румен Радев или господин министър-председателя Бойко Борисов? Ами аз мисля, че Бойко Борисов му свърши времето да заминава, да отдаде необходимото внимание и грижи на внуците да са му живи. Обещавате ли, че ако дай Боже, аз го казвам в добрия смисъл, разве пожелавам ви така да успеете в тези протести, както така казвате, да тръгнем наистина по един нов път, България тръгне и най-вече младите хора да им се даде възможност да участват, да си върнат държавата, че няма да има гонение на вещици. Няма да има репресии, няма да има отново. Аз кой съм аз, за да... Аз пак казвам, гражданското общество озря България, се събуди. Красноречив пример е протести, които ежедневно нарастват. Вече са в половината областни градове, да ни кажа в по-голямата част. Над 20 града света. Вчера видяхте в социалните мрежи всичките, нали, общо от Австралия, от Америка, от европейските страни, как нашите сънародници излизат, протестират пред българските посолства или пред учрежденията там в съответния град, казват, не сте сами, послани отпращат, вдъхват сила, кураж, енергия и така нататък. След като събуди гражданското общество, след като се преодоля и се преодолява това чувство на страх в българина, той няма да допусне. Е, сега, естествено, че няма да се случи на тези избори, които ще бъдат след 2 месеца, 3. Нали? Пак ще спяната... Голям оптимист, господин генерал. Аз винаги съм бил оптимист. Да. Ще се намърдат в парламента и такива, които пак няма да бъдат достойни. Да. Ще има. Но като се продължи с тази енергия и Конституцията, защо никъде не споменават да се вкара в закона, в висшия закон Конституцията, правото на отзоваване от избирателите на депутат? Така е. Когато се вкара това нещо и да видите как ще изпълняват народната воля всеки един депутат, иначе, мисля... а не да се крие под партийното знаме или пък да говори, той го отлъзпът го изготвя и той вика, мен народа ме избрал, аз не мога да го предам. Президента, мисля, че го спомена, каза, иначе е необходима лустрация на Конституцията. Задължително. Един път за винаги чингетата и доносници си да не бъдат допускани. Да, не искам да имам нещо против тези хора. Голямата част от тях са били по вътрешна убеденост, са станали доброволно доносници. Аз не правя, не искам да смесвам под един знаменател онези, които са били на щатна длъжност и са изпълнявали. Аз говоря те, които официално си имат другите професии, ма ги е влечало и доносничеството. И отивате изправили мизерия на нашите служители. И то политическа линия, по политическа линия. Една тоталитарна държава. Едва. И те все още са на вас или пък друг. Той не подписал, има и сегашен депутат, и евродепутат такъв, и депутат в ГЕРБ. Не подписал конституция, сегашната конституция. Сега обаче без сега се кълне в нея, че ти служи в името на народа и така нататък. Вижте ли за какви парадокс става въпрос. Народе, събуждайте се, народе, излизайте на площадите, това като анонс, така да използвам вашето предаване. Добре. И да се борим за това своите... Това са последни думи. Свободи. За своите права. Наш дълг и отговорност и задължение и право е да бъдем на площада и да отстояваме своите интереси. И ще ги отстоим. Още малко, хора, не унивайте. Малко остана. Те си отиват. Добре, обещаваме ви един много по-добре подредена държава, един по-добър живот на достойни хора в една наистина свободна и демократична страна. Поне на мен така ми се иска да завършим. Дай Боже. Амин. Амин.